И здравейте, хора! Започва едно влогче от едно много яко място. Едно худ... Не знам. Тук ли ще седим? Не, отиваме у нас. Опа. Гледам се в асансьора. То асансьор се едно... Ай, може да седим. Скоро си пръста на чай. Ето, тук е спалнята, тук е банята и от банята имаш едно прозорче към замък. Измислено. Нали ли? Ето, вече сме на кралското легло. Седим си. Тук имаме акаунти. Стига, остави да някой си го позна. Аз си го познавам, бе. Ето, имаме на... Как и беше името на тази? Никол. Никол... Платни акаунти. Петля. Лека нощ от нас. Лъкни, бе! Лека нощ от нас. Утре ще се видим сутринта. На закуска. На закуска. Чао! Къде да е студено? Днеска ще 28 градуса тук. Ресторанта дали е студено? Да. Не знам, сигурно мога да има мечки. Полярни. Опа. Хум да едем. Знам. Вие си тия заешки уши. Снимаш ли ме, бе? Не! Да не се разма... Глад го. Ио. Много гадно. Не тези мечката е обърната. Легендар. Ето тук живее Слави. Кристи е сладка, бе. Тя ще изпира магнити. Да изберем нещо. Взема на майка ти, на нашите. Това много яко. И за какво са тия магнити, бе? Бе, Мартине! За хладилника? Да. На 3 ля, вземи на 2, бе. Вие какво било едно време? Дай да полекнем, бе. Мартине. Виж, малко дреха е това. Тук мога да се полекне. Да, поседне. Моите ръчки. Чай, поседне го, бе. Питони с ракия. И компоти. Баси момента. Аз се махам и карата плаща. Чай сега идем до втория етаж, за какво сме дошли? Да, сега до втория етаж. Тук е шивна машина. Тук са ги били, бе. И тук има шивна машина. Тук ще спи Иво. Тук Слави. В Америка. Ще потъне. Аз ракинг. Това не трябва да се пипа сигурно.
Все едно са някакви антики. Баре, ай, тръгай. Дали си ги прали тия завивки? Тръгай, аз няма да се качвам. Що? Скачваме? Да. Ево тук виждам цяло лещево. Стрелали. Ако скачам ще потъна сигурно. Тихо бе! Ево то комин. Излиза пушек. Верно ли? Върви, върви, върви. Народе. Камъни бе. Мамо. Кудо едно торнадо. Ирко ще стане камъни. Тук ще се спускам през зимата с шината. Мале, да се паднеш и ти. Не мога падна тук. Какво това? Къде? Чуваш ли? Ево, стршил. Оля. Ти да бърза ли ще се правиш? Трябва да видя глинената къща. Да ме изчакаш. Аз те виждам. Това е камерата. Ето глинената къща. От глина. От това. Хотелската къща. Ти стой тук, ще влизам вътре. Мале, колко боболечки има тук. Мама, виж еба, махайте са. Ми то до там повече не може. Това е глината къща. Нова яка. Много си заслужаваше. Уникално нещо. По-хубаво нещо това не съм виждал. Ти виждал ли с по-хубаво нещо това? Не знам. Скивайте. Скивайте. Пречи на сбървовете къща. Няма да видим какво има горе. Има гледка. За стори! То е 5 метра, бе, айде! Така, сега дойдехме до Ковачевица, Мовачевица. Тук нищо няма. Седи обикаля, не знае тя къде отида. Измори се, защото да научи с бургери. Аз имам пилешко. Това да продължим още много. Ма, къде е твоята... Спокойно! Всичко е наред. Какво да видя? Какво да видя, мама? Ето кучето идва да ни спасява. Айде, айде, брат. Айде. Ай, маниче много бърза, бе. Майко, ужас, ужас. Къде ще го ухапе, бе? Тих да скапа на змия. Щех да сгаза. Кучето ще да изяде. Да, със сигурност ще да такова. И за какво не го таковахме? Но няма, ще видя какви дай това малкото ретенце там да влезе в змията. Пати Ковачевото. Ето аз съм хилти човек. Ял само салатка с сода. Еде яде картофи. Сигурно ще изде 20 грама от тях. И таратор. И кола. Това пише мацката. И кевти човека ще изде картофи. Кевти човека няма да изде картофите. Няма. Няма. Никога не лъжа. Това е там се намира Елена. Сандвичките. Ето. Тук ще е палмата. Едно прасе е вътре. Там не работи. Тук е много по-добре. 150 градуса е тук. Студенка. Или ние къде сме? Когато се девича. Това е града на мечтите ли? Моите големи мечти. Мога ли да ти Предположението. Що? Влади, не към тя, бе. Какво се разстава, бе, това? Някой искаш им пешат огняно. Да. Вижте, на 2 часа хотел. Тук викат като нормални. Сега ще ни бият. Що бе, 30 минути, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ма гледаш, бе. Гледам. Ма гледам. Брат, уникален хора. Аз се снимам, гледай какво чува църква. Не бе! Мани са от мен. Мани са... Престани! Сега че тук влизам на шопинг. На шопинг в Гоце Делчев. Оле, виж колко хубави рокли обаче има. Мамо, трябваше тук да си купа роклива, бе. Нещо не съм решила, че ще снимам сега. Аз съм решил, че хората сега ще ми бъде известни. Какво ще смятат? Ти вървиш с телефона. Аз съм облечен за 5 минути. Чак пък. Тук се едно съм в Гуджарати. Стигаш да се риваш по-голямо. Тех да падна. Не, По-голямо път ще стигна. не мога, Мартине, това няма, че ще се отрепа. Аз показвам архитектурата на град Гоце Делчев. Това е любимия ми град. Тук ще живея. Трябваше да съм по пътя с фол. Добре, за къде бързаш? Какво ще правиш, като се преберем? Хода фитнес. Вау! Там видях един фитнес. Ако искаш да дойда, се разкарам, ти тренирам. Не може. Защо? Защото аз трябва да се разкарам. С моят оператор. Искам да идем до този магазин, където вчера исках да идем. Това припатира. Това още спира. Тук знаете ли колко красиви магазини има? Ето на патрон му купи, бе. Баше му купувам зори. Ние сме едни изгубени туристи. Гоце Делчев. Искам да ти ли колата? Някаква църква цъкнах. Там сме. Как ще цъкнеш гробищата? Тя църквата до гробищата. Не, вече църквата. Аз съм любиш очилата, където си бе. Лещево, Гоце Делчев. Лещен, бе! Лещево. Абе, леща, бе! Лещево. И Ковачевите. Стигаш, бе. Снимам, бе! Дай ви. Виж. Снимаш. Моля те, дай да вървим по сянката, да сме като бавно развиващи. Да, дойдохме да си купа нещо, защото не може да тръгна да си купа нещо. Трябва, че остава нещо за спомни. Първо ще си купа нещо и ще се приберем. Ето, ядки герби. Какво? Геби. На гербата ядките. Каже помакини. Ти бе, така говори ли са? А? Ма сме следващата улица, по мой спомни. Нататък. Аз пък как делегацията да носи страна. Не! Чакай, натам съм. И вървиш, защото си средата на улицата. Не съм. Там ме храната. С бабулетките. Повече няма кръка да ми щепи там. Аз забравих да снимам колечка. Трети път падам. Защо падам днеска? И така, хора, ние с моята приятелка свърши влога, свърши хотела, всичко свърши. Благодаря, че гледахте и чао!